Щях да ви споделя каква раница използвахме ние за ръчен багаж за нашето пътуване и като цяло я използваме за нашите пътувания. Тази раница е тип куфар и е купена от Тему, поръчана е от сайта на Тему приложението. Моята е бежова, такъв кремов цвят, какъвто и куфара. На мъжа ми е черна. Раниците са много практични, понеже са направени точно като куфар, с отделение мрежесто, което разделя. Има много малки джобове за документи, за телефони и за други важни неща, които трябва да са ви под ръка бързо, ако сте на летище или като цяло при пътуване. Голям плюс е това, което виждате отзад. То е за закачане върху самия куфар. Чрез него наистина придвижването на багажа е много по-лесно, понеже слагате раницата на дръжката на куфара и съответно куфара, когато е на колела, вие го придвижвате, изключение на места с стълби, разбира се. Ето тук може да видите мрежестото отделение, може да съберете наистина много голямо количество багаж. Аз дори пробно събрах багажа, за да видя дали трябва да купувам допълнително багаж за самолетното ни пътуване. Тъй като пътувахме лятото, може сами да си представите колко голямо количество багаж ще да събера, малки потници, тениски, къси панталони и така нататък. Предимството да пътуваш през лятото е това. Планирам дългите пътувания, винаги през лятото поради тази причина. Просто няма ягета, няма тежки обувки. Зимата гледаме да пътуваме за по-кратко време, дори да е самолетно пътуване, да е за кратък период. Ето така се слага върху куфара и всъщност е изключително удобно. Може да ви поръчате от Тему. Цената беше около 70 лева, но с отстъпки мисля, че пада на около 45 или 47, нещо такова. Може да гледате в съобщения, да имате някакви отстъпки и така нататък. Надявам се видеото да ви е било полезно.